Здравейте и от мен, уважаеми колеги. Много се радвам, че тази вечер сме заедно и ще отделим време на поредната наша среща, среща с автори на учебници и учебни помагала, с марката Булвест, с логото на Клет. Тази вечер ще говорим за информационни технологии. 8-10 клас. За всичко това, което ви вълнува, с нас са авторите и лектори в днешният вебинар. Доктор Ангел Ангелов, познат като Ачо, и доцент доктор Елена Колева. Желая ви едно приятно презентиране, винаги емоционално с вас. Ачо, Ели, добре дошли и микрофонът е ваш, както се казва. Заповядайте. Здравейте от мен. Аз съм Ангел Ангелов. Заедно с нас е и Елена Колева. Ние сме част от авторския колектив, който стои зад марката Булвест 2000. Това са кориците на трите към момента действащи учебника за 8 и 10 клас на марката Булвест 2000, които са с сходен авторски екип. Какво може да намерим в учебните комплекти, част от които са тези учебници, които виждате на екрана? На първо място, много богата колекция от материали в Easy бихте могли да намерите. Това са първо електронни варианти на учебниците. Кое е по-специфичното в Easy спрямо учебниците? На първо място, да, сходно е абсолютно едно към едно съдържание в Изи и в хартиения вариант на учебника. Разликата е, че в интерактивните тестове, които са в Изи, бихте могли да намерите и верните отговори на предложените варианти на тестовете, които са включени в учебника. Другото, което е от Изи, бихте могли да изтеглите всички ресурсни файлове. На първо място файлове, такива, които бихте могли да ползвате в час заедно с вашите ученици, но и файлове с решените задачи, т.е. с отговорите на всички поставени проблеми и решенията на предизвикателствата, които са включени в учебника. Нещото, с което се гордее нашия авторски колектив, това е книгата за учителя. В книгата за учителя имаме детайлно разписани план, ход на урока, описание на дейностите, детайлно предложение за всяка една от междупредметните връзки, в които сме цитирали какви да бъдат те с учебниците по класове и по теми разгледани, така че те наистина да бъдат полезни тези междупредметни връзки. Като тук идеята ни е била тези междупредметни връзки да послужат освен за реализирането на различните дейности, предвидени като задачи и казуси в учебника, те да бъдат използвани спокойно и за реализацията на различни STEM уроци. Всички казуси са решени, всички задачи са решени и са описани в книгата за учителя. Тя е свободна и бихте могли да изтеглите, влизайки с вашия учителски акаунт в Клет. Влизайки с този акаунт в Easy, на практика ще имате възможност да изтеглите допълнителните тестове, до които като цяло учениците нямат достъп с техния профил. Тези тестове са с предоставени отговори и примерни решения на задачите, така че считаме, че с това бихме могли да сме допълнително полезни на учителите, които предпочитат този начин на изпитване. Нещо, което имаме допълнително, това е и сборник по информационни технологии с тестове и задачи, които са подходящи за подготовка за национално външно оценяване. Те са задачите вътре и тестовете са направени по формата на НВО. И считаме, че тези задачи биха покрили наистина една доста добра и солидна подготовка биха осигурили на учениците, ако решите да ги подготвите за този вид оценяване. Искам само да допълня, Ачо, че в дигиталната раница също чрез профилите служебните на учителите и на учениците има достъп до всички учебници на Клет.
и са подходящи за самоподготовка, дори някой да не е избрал като основен учебник на издателството Булвест, на марката Булвест, може да ги разглежда и да ги достъпва, да се упражнява допълнително или да си търси теми за проекции с подробни указания. Какви са целите на авторския екип, който стои зад тези учебници, зад тези комплекти? На първо място сме се опитали да си поставим творчески цели, които да бъдат реализирани в обучението чрез изследователски подход, откривателство и не случайно тук сме написали друг начин. Какво имаме предвид? Всяко едно от предизвикателствата, с които започват уроците в тези учебници, е предизвикателство тип казус, който е взет от ежедневието. За да бъде решен този казус, разбира се, трябва да се премине през всички задачи, които са включени в хода на всеки един от уроците. Тези казуси могат да бъдат решени директно, примерно през втора, през трета задача, ако учениците имат опит, имат знанията и уменията да решат тези казуси. Тези казуси, тези предизвикателства всъщност могат да бъдат решени и по много други различни начини. Всички те са включени в различните рубрики, които са част от нашите уроци. Там има и много въпроси, оцветени са обикновено в син цвят. Това са въпроси, които учителя може да постави и като задача, може да постави като въпрос, но могат да бъдат и разисквани по време на часовете, така че те да бъдат като указание и най-малкото като жокери, които учениците могат да потърсят информация в интернет, могат да потърсят информация в други източници. Разбира се, за да бъдат решени тези задачи. По отношение на задачите, считаме, че те са напълно достатъчни, в някои случаи и надхвърлят времето, за което могат да бъдат реализирани всички те, но в крайна сметка те са така подбрани, че всеки учител да може да подбере точния брой и такъв тип задачи, които са подходящи за съответния клас или ученици, които са малко по-напреднали. Ако работите с ученици, които не могат да решат всички задачи, разбира се, бихте могли да подберете такава задача от учебника, която е подходяща за вашите ученици. Аз исках да допълня, на този слайд говорим за уникалността на нашата методика като екип. Ние се славим с най-дългите уроци, както каза Ачо, и с най-кратката теория. Ние се стараехме да обхванем минимално само задължителните нови понятия, които са в учебната програма, и да наблегнем наистина на практическите стъпки, които се изискват да се преминат, за да се достигне до общото решение на предизвикателството в началото на урока. Явно сте разкрити. Да, вече. Полезно е за Ами, всички колеги. Ели може да каже наскоро за срещата си с бизнеса във Варна, какво искаха от министъра, какво намериха в Да, учебниците? точно така. Министър Цоков беше във Варна преди няколко дни, и бизнеса, както и много голяма част от обществото, твърдят, че нашата образователна система не само по информационни технологии е много теоретизирана, че учениците учат излишни неща като теория, а не могат да се справят на практика с задачи. По информационни технологии ние твърдим, че сме предложили един авторски продукт като методика, подредена в уроци, покриващи очакваните резултати по учебната програма за съответния клас, изцяло на практическа основа. Теорията е минимална. И съответно проектните ни идеи са много междупредметни и всеки колега от друг учебен предмет може да си намери какво да включи в Точно. задачите си по Точно неговия така. предмет. Добре. Чудесни послания по отношение на структурата и задачите, ако Това, продължаваме което напред. всъщност, за което говорим в момента, е ясно доказателство и за това какви са методите, които сме използвали за реализиране на тези уроци в комплектите. На първо място сме използвали проектно-ориентиран подход и проблемно-ориентиран подход. Два от
проектите, които представихме на различни състезания, свързани с дизайн мислене тази година и миналата година с мои ученици, бяха изцяло базирани на предизвикателствата и на идеите от учениците по информационни технологии, в които се изискваше в единия случай да имаме и работещ модел. Предложили сме и много варианти, за които ще говоря след малко, за модели, които ако нямаме физическите устройства, т.е. за макетите да разработваме, нали, такъв тип модели, то да използваме и виртуални модели, за това след малко. За да бъде този учебник на пазара, разбира се, той е съобразен с държавните образователни стандарти, отговаря на учебната програма. Считаме, че е насочен към очакванията на учителите, интересен и мотивиращ е за ученика. Имаме и рубрики, които са насочени и за работа с родителите, като една част от тези задачи, разбира се, при желание на учителя и при интерес от страна на ученика, могат да бъдат реализирани в различни допълнителни часове за подготовка на учениците, както и такива за подготовка за НВО. Ели, за рубриките няколко думи. Ами, долу-горе ги споменахме, само че не с имената. Интересен е както за учениците, които може да бъдат и малко по-напреднали. И това е рубриката с кръгче едно. Искам да покажа. Част от учениците изпитват затруднения, когато решават задачи от учебниците по всички предмети, а част от учениците пък са им много лесни. И ние в една такава рубрика искам да покажа, сме добавили по една-две задачи в урок, които надграждат леко нивото на знания, които покрива урока. Рубриката е интересно, с кръгче 2 са сложени някои факти, свързани с учебното съдържание на текущия урок. С кръгче 3 рубрика заедно с родителя. От една страна, когато има някаква отговорност, която трябва да се поеме за дейност, свързана с информационни технологии. Тук сме отделили тези задачи, за да може с родителя да се направят. От друга страна, има някои задачи, които наистина биха били интересни и за родителя, и да се направи така една семейна обща дейност за сплотяване на семейството. В задачите за самостоятелна работа, кръгче 4, има допълнителни задачи по темата, които са тясно свързани с предизвикателството в урока и може да се изработват за домашна работа или ако е останало време в часа. Рубрика речник, накратко. И шесто кръгче, въпроси и упражнения. След урока, задачите, които надграждат предизвикателството. И 7, 8 и 9 са знаците на звездичка предизвикателство. С този знак започва всеки урок. С син текст е описан житейски казус по време на урока, който ще бъде разрешен с знанията в този урок. С знакчето стрелка. Да, бих искала само да попитам, ти ще продължиш за колегите, които не познават нашите учебници. Аз съм сигурна, че много от присъстващите познават, но за тези, които не познават, само преди да, за да не пропуснем този момент при коментара на рубриките, всичките тези рубрики се повтарят в 8, 9 и в 10 клас или са характерни за някои от учебниците, ако може да осветлиш по този въпрос. Да. Тази обща структура на рубриките в марката Булвест е такава. Това е нашия Чудесно. отбор и Единен подход. нашия Да. колектив. И всъщност другата уникалност е, че нашият екип се състои както от университетски преподаватели по методика на обучението по информационни технологии, както и от работещи учители, които са с богат опит и по време на писането на уроците беше приключение с много обсъждания, с много взаимни идеи. Стигнахме до този продукт, който създадохме от гледна точка и на методиката на обучение, и на практическия опит на колегите учители. Знака за задача е този син правоъгълник с бяла стрелкичка и знака за въпрос, деветото кръгче, се срещат на всички страници. Идеята на методиката ни е да се изпълни основната функция на учебника, че е средство за учене на ученика.
Учебниците, вярно, избират ги учителите, но са задължително, не са задължителни за учителите. Но учениците, получавайки от държавата избрания учебен комплект, те са подпомогнати в самоподготовката си вкъщи и след като свикнат с тези рубрики, следвайки хода на урока, с указанията, с текущите въпроси по задачите, биха повишили своите дигитални компетентности, които са и образователната цел на обучението по информационни технологии. Нещо иска да добавя, Нячо. Ами не, тези рубрики, те са сходни включително и в учебниците по компютърно моделиране в 3-4 клас, но като цяло следват своята логика в 5-12 клас, така че структурата на нашите уроци е идентична по предмета информационни технологии. Няколко детайла, свързани с учебната програма и това какво има в учебниците. Преди тази среща коментирахме с колеги, че на практика учебната програма, по която са създадени тези учебници, бе създадена 2012 година. Учебника за 8 клас, нали, влезе в сила и 16-та. Сега сме 2024-та, мина доста време. По учебниците няма как да бъдат направени корекции в този период, тъй като не бе обявена никаква процедура. Знаем, че има неща, които не са адекватни вече за съвременното образование. Те са и морално устарели от гледна точка на информационните технологии. Затова и ние се опитваме пък да бъдем в помощ на учителите, като правим промени по съдържанието, доколкото ни е възможно. То тези промени на практика могат да бъдат и са отразени в платформата Easy. Там може да намерите и други предложения от това е оня подход, който написахме в началото на нашата презентация, че предлагаме и други решения на задачите и казуса, който е в началото на всеки един урок. Давам няколко примера. Това е урок, тема, която е включена в учебника за 8 клас. Предизвикателството е, че трябва да направим фотосесия и за тази фотосесия трябва да използваме мобилно устройство, обаче имаме затруднения. Изброени са редица затруднения, които потребителя има с своето мобилно устройство и как да бъдат решени те. В учебника са предложени редица задачи, които всяка една от тях предлага възможно решение на проблема, как да бъде решен всеки един от тях. Въпросът е, че тези неща, да, бихме могли да ги изпълним, но ако искате, бихте могли всъщност да следвате и допълнителните указания, които са описани в Изи. И едно от тях е примерно как да използваме изкуствен интелект. Ето и предложението на изкуствения интелект как да бъдат решени тези проблеми, които са възникнали с въпросното устройство. Схематично е изписал тук своя отговор чат GPT. Разбира се, ако използваме не просто копирано предизвикателството в приложението за изкуствен интелект и чакайки този отговор, ние би трябвало по-скоро да покажем на учениците как да използваме изкуствения интелект да генерира подобни отговори. По-скоро да им покажем как да генерира не точно такива схематични отговори, а да генерира много по-добро от това съдържание. С Ели пък говорихме точно преди уебинара доколко аз използвам изкуствен интелект в работата си с ученици. И трябва да кажа, че да, използвам го, не бих казал много често, но имам много проекти, които давам за работа с изкуствен интелект. Ще дам последния пример от проект, който правихме с ученици. Учениците са 11-ти клас, в модул мултимедиа работя с тях. Там направихме първо една настолна игра, която представлява игра с карти и 3D принтирани фигури. В модул мултимедиа първо учениците рисуваха картите на хартия, след това ги дигитализирахме. Създадахме
3D модели на тези герои, принтирахме ги на 3D принтера. Играта, която създадаха, всъщност се казва Война на митологии. Тя има доста така специфичен сценарий, но в тази игра участват 6 митологии, всяка от които са 6 божества. И играта е перфектна, нали, за учениците, които играят такъв тип игри, но самата игра няма указание всъщност защо тези митологии водят някаква война. Тоест, онази част, която по-скоро е свързана с това, което учениците учат по предмета истории и цивилизации, това го нямаше като указание в играта. Та с учениците създадахме всъщност книга, която отпечатахме, и тази книга всъщност указва защо тези митологии водят война, за влиянието над нас хората и така нататък. Книгата беше създадена изцяло от изкуствен интелект. Изкуственият интелект написа съдържанието от около 40 страници, изкуственият интелект генерира изображения, нали, това са различни приложения, но да, тези уроци, нали, могат да бъдат решени и техните предизвикателства, използвайки изкуствения интелект. Ачо, ще те тук прекъсна за маничко. Не изпадаме ли в един порочен кръг в момента? Слушам те много внимателно. Учите ги вие така, колегите информатици, както казваме ние в часовете, да използват изкуствен интелект. Не крие ли това твърде висока опасност Ами, аз считам, че точно тук за... е ролята на учителя да ги научим как да използват изкуствен интелект, но да ги научим защо да го използват. Не просто да генерираме някакво съдържание и този изкуствен интелект да ни спести работата от четенето на няколко Да, защото това е най-голямата източника. опасност, в която се Ами, отзоваваме в един момент. да, тук по-скоро, нали, целият този текст, който генерира изкуственият интелект от 40 страници, той в никакъв случай не беше просто е така наведнъж генериран. Този текст мина през учител по български язик няколко пъти, мина през учител по история, бяха зададени различни критерии за търсене. И считам, че това е нашата роля като учители, когато използваме изкуствен интелект в училище, да ги научим да го ползват правилно, да ги научим да го ползват отговорно, а не просто самоцелно, нали, този изкуствен интелект по-скоро да свърши нашата цяла работа. Изкуственият интелект, да, би генерирал, нали, изображения, но пък няма как да ни оформи изцяло книгата, която трябва да стане, нали, това оформление в някакъв векторен редактор. Нали, това си е работа на ученика. Самия пример, че изкуственият интелект е генерирал някакво съдържание, то със сигурност не означава, че е верно. Говоря за това и виждам точка номер 8. Там пише рестартирайте фабричните настройки, Да. нали? Тоест, трябва не просто да вземаме този текст на готово, би трябвало наистина да гледаме на каквото и да е генерирано съдържание критично. Нали? Има достатъчно теми, които са точно свързани и са в тази посока в учебната програма по информационни технологии. Добре. И аз да се намеся съвсем накратко. Изкуственият интелект наистина е лесно приложим по информационни технологии и най-малко опасности има. Но по други учебни предмети, наистина, там учителите трябва да са по-внимателни. Част от аудиторията днес тук сигурно са учители по математика. И там, слава Богу, все още много греши изкуственият интелект и рядко учениците ще се надяват да им реши вярно задачата. Там опасностите са в други приложения, които решават задачи. Но винаги може да бъде, когато става въпрос за алгоритми вече, да бъде още един ученик в класа, и обсъждайки даден алгоритъм, да го попитаме и него и да откриваме грешките на изкуствения интелект, т.е. критичното мислене да минава през учителя, учениците да виждат, че изкуственият интелект Дори те ще се не учат на много е точно високо така. ниво критично мислене, също и подход. Аз реално прочетох два пъти точка 8 и реших, че това е някакъв нов терминачо. Щях на за малко да му се доверя, но в крайна сметка, да, наистина,
Това е така правописна грешка. Вашите колеги филолози, с които имах удоволствие да се виждам миналата седмица на подобни уебинари, изобщо даже колегите в чата написаха категорично: не, не се справя. Но това са колегите филолози. Добре, продължаваме напред с учебниците на КЛЕТ по информационни технологии. Когато се разписваха учебници за 8 клас, работата в споделена среда за работа и за учене беше като че ли екзотика тогава. Много рядко се ползваше в училище някаква платформа, в която учениците могат да работят заедно, да се вижда напредъка на всеки, всяка една корекция, която е направил някой, да се вижда в реално време, да се пази хронология и така нататък на материалите, върху които се работи. По време на COVID и след това учениците вече имат съвсем различен, нали, опит в работата си с поделена среда. Няма ученици почти, които да не са работили в Teams, в Meet и така нататък, други среди, нали, които да показват и да, как да кажа, ученици да са работили в споделена среда, почти всички са го правили. И тъй като в учебниците обаче са описани среди, които учениците по-скоро вече познават, аз лично ползвам и сме предложили в Easy варианти много подобни на тези, които виждате на екрана. Една от любимите ми платформи, затова съм я сложил и по-нагоре от Canva, това е Tinkercad. Това е една споделена среда, в която учениците на първо място могат да създават различни 3D модели и те да бъдат много лесно след това принтиране на 3D принтер. Лично аз още в 5-ти клас използвам тази среда и там създаваме 3D модели. Правя го в частта за работа с компютърна графика. А го правя, защото в този учебник и във всички останали, графичната среда, която се разглежда, е Paint. Paint съвсем наскоро ще спре да бъде поддържан от Microsoft и, нали, това е първо една от причините да ги запозная с друга среда. Второ, този редактор е много познат на учениците и по-скоро е близък по дизайн и функционалност на графичен редактор Scratch, който те ползват в трети и четвърти клас. Затова правим тук различни 3D модели. Втората от опциите, които могат да изберат тук учениците, това са създаване на различни електронни схеми, които могат да бъдат управлявани, примерно, от Microbit, от MakeyMakey. Пак казвам, неща, които са включени в раздела Управление на програмируеми устройства по компютърно моделиране в четвърти клас. Тук просто може да правим различни електронни схеми. Среда за визуално блоково програмиране, базирана на Scratch, но с възможност за споделена работа, т.е. съвместно двама-трима да създават една програма. SimLab пък е платформа, която ви позволява да създавате симулации и е по-скоро насочена към частта физика. Но пък много лесно биха могли да бъдат направени различни анимации и симулации в тази среда от един, двама, трима, които работят в екип. И разбира се, Canva, която предполагам, че почти няма учител вече, който да не ползва едно от приложенията на Canva. Компютърни мрежи е един пример за раздел, който се разглежда в 9-ти клас. Един раздел, който не е от любимите на голяма част от учениците и много от учителите изпитват, как да кажа, трудности от гледна точка на многото теория, която би трябвало да включват тези учебници, тъй като има различни нови понятия, текстове, които трябва да попаднат в учебника, и това отежнява всъщност всеки един от часовете. В Изи сме предложили няколко варианта за такъв тип уроци. Това са различни виртуални платформи, чрез в които може да им сградим различни компютърни мрежи, да ги тестваме, да видим за какво служи примерно един рутер, какво представляват съответно връзките между отделните устройства, как да бъдат изградени тези връзки.
Cisco Packet Tracer всъщност е друга програма, нали, която предлагаме. Включени са в Easy предложения, както за настолни версии на различните приложения, така и за онлайн версии, които някои от тях даже и не изискват регистрация. Повечето от тези приложения, които сме включили, сме ги подбирали така, че хем да бъдат и достатъчно функционални и да не вършат работа в часовете, да могат да бъдат използвани и с профилите, които учениците имат от дигиталната раница, т.е. едомонските профили, да бъдат също използвани. Разбира се, не винаги и не във всички приложения могат да бъдат използвани те, но една голяма част от тях, по-голямата част, могат да бъдат ползвани тези профили. Пример за 10-ти клас и урок алгоритми, начини на описание. Варианта, който тук съм предложил, е вариант от моята практика, в която един урок, който съм нарекал Фабрика за чудовища, запознавам учениците с елементите на блок схемата, какво включва тя. Учениците, може би се вижда по-скоро на този втория лист, са разделени в този час на групи. Този урок е описан, включително с поделени и ресурсните файлове, които аз съм използвал. В първата част учениците рисуват чудовище, такова каквото те го виждат. И то може да бъде с сферично тяло, квадратна глава, жълти рога и както го виждат те. На втория лист, който е под първия, в лявата част, листът е разделен на две, в лявата част те описват чудовището си с думи, а в дясната част правят блок схема за неговото изграждане от пластилин. След което първата част, този първия лист се обръща обратно, а втория лист се дава на друга група. И другата група по описанието, словесното описание, което учениците са направили, плюс схемата, която те са предложили за изграждане на човечето от пластилин, втората група всъщност прави човече от пластилин. След като са готови, човечето от пластилин се отива при първото лище, където е нарисувано въпросното чудовище и гледаме дали то отговаря на това, което първата група е нарисувала. Дадени са след това варианти, от които може да се направи покадрова анимация, тя да се обработи с еди кой си софтуер. Тези детални разписани уроци всъщност могат да бъдат намерени в Easy. Тъй като една голяма част от нашите уроци, пак казвам, са насочени и целят творчески подход към обучението, целите ни не са съвсем случайно. Тези цели, те са базирани на 17-те цели за устойчиво развитие на ООН и всъщност, ако се вгледате детайлно в темите, ще видите, че те наистина отговарят на тези цели. Опитвали сме се да ги подбираме доста внимателно всяка една от тези теми и всеки един от тези уроци, които са включени в раздела за работа по проекти, решаване на проблеми и безопасност, те отговарят на тези 17 цели. Работата по проекти изисква от учениците да работят в сътрудничество, изискват да решат проблеми или някакво предизвикателство. Дори едно и също. Предлагаме решения чрез онези допълнителни въпроси, които да направят така, че всеки един проект, било той с един и същи казус, нали, по който работи съседната група, всеки един проект да бъде автентичен сам за себе си и разбира се, тези проекти, които включваме, ние целим с тях, те да имат някаква приложимост, т.е. те да бъдат някакъв проблем, който учениците евентуално биха срещнали в своето ежедневие по-нататък. Разбира се, работата по проекти изисква малко по-различна, как да кажа, методика на оценяване, по-различен начин да оценяваме работата на учениците от това, примерно, да оценим един тест или някаква практическа задача, върху която те са работили сами. Това са
критериите, които ние като авторски екип предлагаме за оценка на резултатите от проектна дейност, по която е работил всеки един от учениците. Предлагаме критерии за оценяване на крайния резултат, критерии за оценяване на представянето. Това е нещо, което считаме, че е изключително важно. Учениците да могат да представят себе си, да представят проблема, върху който са работили, да представят решението на този проблем, т.е. било то някакъв модел, презентация или друг продукт, по който те са работили, да могат да представят и това. Тези всичките неща би трябвало накрая евентуално да поставим някаква оценка. Това е скалата за оценка, която ние предлагаме за оценка на резултатите от проектната дейност. Така е, да. И тъй като все още сме на този слайд за оценка, до сега Ачо говори за оценка по информационни технологии. Ако предметът е междупредметен, т.е. имаме и знания по български език, например, колегата по български език, въз основа на самото задание, ще си направи неговите критерии за оценка и ще си напише оценката по български език. Т.е. един резултат, по който работят учениците, ще получат, може би, две оценки или пък три, нали, вече тук зависи как ще. Чудесен стимул и Да, за самите ученици, разбира се. това е и в живота, разбира се, оценки не получаваме всеки ден, и особено по толкова много, но пък в живота няма учебни предмети. Там резултата е въз основа на компетенциите, които има даден човек, за Но да. има стимули, а това е много хубав Да. стимул. Нека да го гледаме така, наистина като компетентност. И тук, като сме още на този слайд, да ви разкажа. Ели Томова знае, във Варна, когато правихме изложението на учебниците в гимназиален етап, аз попаднах в групата, в масата на филолозите, Философите. български и чужд език, и прекрасен урок се получи междупредметен на тема циркулярно писмо, 9 клас, и в същото Точно така. време по български език се изучава делова кореспонденция. И си имат точно определени очаквани резултати колегите по български език. Ние си постигаме и си проверяваме нашите очаквани резултати за изпълнение на циркулярно писмо и се получава наистина смислен продукт, свързан с конкретен казус, грамоти, сертификати, визитки. Вече зависи екипа от учители какво ще реши да разпечатва като циркулярно писмо. Нашият екип всяка година за всички класове, когато започвахме да пишем, ние се разпределяхме задачите, една от които беше някой от нас, предимно аз, да направим така паралелно съпоставяне на учебните теми по всички учебни предмети за дадения клас, за да може да възникнат идеи за реални житейски казуси. Както примера за циркулярното писмо, се вижда, че по същото време се учи делова кореспонденция, така имаме различни идеи по биология, по география, 9 клас за глобалните позиционни системи, географските, по биология и здравно образование за алкална диета. Имаме много хубави проекти, така че нашите идеи са стъпили на текущите очаквани резултати, колкото е възможно паралелно по седмици, сме ги засичали и така сме съчинявали предизвикателствата. Което наистина се надяваме пък този наш труд наистина да е полезен, когато Точно така. правите проект. На следващия слайд си. Ако, Да. да, ти ще споделиш презентация сега, аз ще спра да споделям. Да. Това е по този учебник, който в момента е на пазара. Предстои ни обаче работа по новата учебна програма и вече тук Ели ще каже няколко други неща. Да, новият закон за. Опа, извинявам се, че тук натиснах друго. Новият закон за средното образование влезе в сила 2015 година. И от тогава са минали колко? 9 години. Почти 9-10 години, да. По нашия учебен предмет, който вече се нарича с три имена: компютърно моделиране, информационни технологии, информатика, информационни технологии, т.е. ние, учителите по информатика, преподаваме тези четири дисциплини вече. Се случиха вече няколко смени на учебни програми. Така че ние би трябвало да сме доволни и да се радваме, защото пък преди новия закон се оплаквахме, че години наред учебните програми не се променят и устаряват.
Вярно е, че технологиите сега пък толкова бързо се променят, че докато напишем една програма, един учебник, вече са остарели. Но пък ние, нашия авторски колектив, се стараехме така да съчиняваме задачите, че да не конкретизираме технология, да бъдат формулирани с по-обща формулировка, за да не се свързваме с конкретна технология, език за програмиране или пък софтуер за съответна дейност. И така, факт е, че вече през следващата учебна година, 24-25, в сайта на Министерството са сложени всички учебни програми, които ще бъдат валидни по всички учебни предмети. И аз съм направила сравнение на учебните програми по информационни технологии за 8, 9 и 10 клас, в сравнение с досега валидните през настоящата учебна година. Така, акцент в началото на увода на учебната програма, съответно за 8, 9 и 10 клас, е, че покриват всички области на европейската рамка за дигитални компетентности, които са тези: обработка на информация, комуникация, програмиране и изкуствен интелект, безопасност и решаване на проблеми. Това липсваше в старите учебни програми, но беше факт също и те бяха синхронизирани с изискванията на европейската рамка за дигитални компетентности. На този слайд се вижда основните теми в старата учебна програма, сега действащата за 8 клас, и новата. Глобалните теми са били 5, а за следващата учебна година стават 6. В оранжево се вижда нов раздел – Програмиране и изкуствен интелект. Това е от една страна, защото се е променила и европейската рамка за дигитални умения, и от друга страна, защото това ще е първия випуск 8 клас, който е преминал обучението по новия учебен предмет Компютърно моделиране и информационни технологии в прогимназиален етап. И е логично и в гимназиален етап да има уроци с елементи на програмиране. Като тук се очаква да се надградят знанията и уменията, постигнати до 7 клас. Извадила съм ги едно към едно от учебните програми, очакваните резултати в този раздел. Конфигурира приложения, софтуер, дигитални платформи. Няма да ги чета всичките. Разбира, че всичко, което човек споделя публично, може да се използва за обучение на изкуствен интелект. Много важно. Бих го нарекла възпитателно умение. Тук няма някаква теория, която трябва да знаят, но трябва да се покажат достатъчно примери, за да може да осъзнаят, да разберат учениците, че всичко, което е публично и е следа от наша дигитална дейност, служи за обучение на изкуствен интелект. Умее да формулира недвусмислена заявка за търсене, разбира, че машините за търсене на информация използват изкуствен интелект да генерират отговорите си, разбира, че генерираните от изкуствен интелект изображения, аудио, видео не са се случили в действителност и така нататък. Виждаме как тук наистина възпитателните цели като че ли се преплитат с образователните. Имаме нови знания, които обаче наистина трябва да се осмислят от учениците, защото в един момент по-нататък в живота, тук няма да излизаме в философската тематика на ползата и вредата от изкуствения интелект, ще бъде много тънка границата тази картина от художник ли е рисувана или от машина. На следващия слайд са останали още 3 очаквани резултати. Разбира, че използването на машини за търсене на информация с използване на изкуствен интелект могат да застрашат неприкосновеността. Безопасната работа в интернет е основна тема от трети клас. Това умение да се пазим в виртуалния свят, не само да пазим машините и здравето си от електричеството и от електронните компоненти, които са хардуера, но по-скоро следата, която оставя човека в дигиталното онлайн пространство, че понякога може да е опасна. Това е дълга тема, която тук се засилва с преплитането на изкуственият интелект в интернет. И имаме 2 очаквани резултата за програмиране. Създава програмни конструкции на скриптов език за решаване на задачи. Прилага програмни инструкции на скриптов език за решаване на логични изходни с решаване на преди това задачи. Виждаме ги колко са общи. Свободата вече ще бъде в ръцете на авторските екипи, които ще разработят тези уроци, и в ръцете на учителя, който трябва да избере комплект или пък по-нататък да си
избира и задачи, които да занимава на своите ученици. Нямаме нещо, което да е конкретизирал. Нямаме и нови понятия в 8 клас. В 9 клас по сегашната учебна програма имаме 4 раздела. Новата се увеличава с един, който се нарича създаване на съдържание. Новите очаквани резултати са 3 в 9 клас. Открива нови модули, пакети и библиотеки за реализиране на възможности, съобразно идентифицирани потребности. Познава начини за инсталиране на намерените модули. Прилага налични технологични средства за използване на тези модули, пакети и библиотеки. Виждаме също обща формулировка за умения за програмиране. Няма нови понятия в 9 клас. Има доста отпаднали. И това е пак, нали, работим в посока да удовлетворим бизнеса, че само на теория ги учим учениците. Виждаме колко теоретични понятия са отпаднали от учебната програма. Суперкомпютър, ФЛОПС, грид изчисления, грид инфраструктура, сортиране по няколко признака, сортиране по собствен списък, глобални системи за позициониране, шаблон, тема, цвят, циркулярни писма, формуляри. Всичко това отпада като от последната колона нови понятия. Тези, които са оцветени в синьо, суперкомпютър до сортиране на собствен списък, са отпаднали въобще и като знания. Няма очаквани резултати за тях. Няма да се учи за суперкомпютри, ще се учи за съвременни информационни технологии, не са дефинирани конкретно. Иначе за шаблон, циркулярно писмо всичко си остава като умения в голямата колона на очакваните резултати. За 10-ти клас, по сега действащата така наречена стара учебна програма, имаме тези раздели. Обработка на информация и комуникация, създаване на съдържание, решаване на проблеми и безопасност и за следващата, 3 години след следващата учебна година, когато сегашните седмокласници станат 10-ти клас, ще се преименува раздела Създаване на съдържание, ще се нарича Програмиране и изкуствен интелект. Имаме няколко така нови очаквани резултати, преплетени между старите раздели. В раздела Обработка на информацията и комуникацията имаме обяснява необходимостта от идентифициране на източника на информация в интернет и втори очакван резултат разпознава начините, по които изкуственият интелект може да повлияе на информацията. Така пак интересни насоки в областта на приложението на изкуствения интелект по време на обработка на информацията и комуникацията. Новият раздел Програмиране и изкуствен интелект съдържа следните очаквани резултати, посочва резултат на кратък алгоритмичен фрагмент, описан в псевдокод или програма на скриптов език. Намира набори от данни от дигитални хранилища, обработва набор от данни с помощта на скриптов език. Разбира, че алгоритмите с изкуствен интелект работят по непрозрачен за крайните потребители начин. Задава заявки към средства с изкуствен интелект. Знае, че сензорите на дигиталните устройства и приложения генерират, и приложения, извинете, генерират големи количества данни, които се използват за трениране на системи с изкуствен интелект. Обяснява процеса на машинно обучение. 10-ти клас. Отново имаме на ниво знание и разбиране. Тук няма да програмираме изкуствен интелект, няма да влизаме в ролята на големи програмисти, но тези основни знания наистина са важни за дигиталната компетентност, която ще приключи в общообразователната подготовка в 10-ти клас, след което масовият ученик няма да изучава този учебен предмет. И още два очаквани резултата в 10-ти клас намират се в раздел Решаване на проблеми и безопасност. Използва чатбот с изкуствен интелект за избор на метод за решение. Разбира, че дигиталното пристрастяване може да причини психологически и физически увреждания. Отново възпитателна цел, преплетена с образователната. Тук превенция трябва много да се говори основно, както нишката, която тръгва от начален етап за безопасна работа в интернет. Вижте, забележете първия очакван резултат. Използва чатбот с изкуствен интелект за избор на метод на решение. Официално в учебната програма в 10-ти клас е написано, че в училище може да се използва изкуствен интелект, когато търсим начини на решение. А може да го запомните от днешната ни среща, че изкуствен интелект е в учебната програма. И то е разрешено да го питаме как да намерим решение на даден казус с информационни технологии, разбира се. Не говорим за другите учебни предмети. Новото понятие е едно набор от данни, датасет. Това е записано в последната колона в учебната програма за 10-ти клас.
И отново имаме отпаднали понятия. А тук сме забравили да махнем чертичката, след малко ще махнем. В 10-ти клас отпадат спам, нежелана поща, облачни технологии, уебинар, алгоритъм, циркулярно писмо, формуляр, дизайн на формуляри. Като синьото отново, както в 9-ти клас, въобще не влиза в очакваните резултати, няма да се учи в 10-ти клас нищо за циркулярни писма, формуляри и дизайн на формуляри. Ще се учи за нежелана поща, облачни технологии, но просто като понятие няма да се изискват определения за тях. И какво още исках да кажа, само нещо много интересно за нашите уроци. Много са полезни за млади учители, и като години млади учители, и като стаж млади. Тенденция е всяка следваща промяна на учебни програми по всички учебни предмети да отпадат темите на уроците. И едни колеги, които са без опит, много трудно биха се ориентирали в учебна програма от 34 очаквани резултата в един раздел, на колко урока да ги раздели. Ние, авторите, които, пак да повторя, че имаме в екипа си много опитни учители с дългогодишен стаж и университетски преподаватели, сме извели в началото на урока очакваните резултати от учебната програма, които сме избрали да са в този урок. И това за един колега без опит ще е много полезно да знае, че в този урок алгоритми, начини за описание, учениците ще се упражнят да описват основните видове алгоритми, да посочват примери от дейности, които могат да се опишат с тези алгоритми, познават начини за представяне на алгоритми в визуална среда и така нататък. Това за нас чисто методически смятаме, ние още от 5-ти клас го заложихме в нашата идеология за уроци и си го следваме от 2016 година до сега във всичките класове. Също така се гордеем с нашата методика за учене чрез решаване на проблеми, с това предизвикателство, което наистина още от 5-ти клас бяхме единствения учебник, който предлагаше този метод. По-късно колегите и от други екипи започнаха да го прилагат, което наистина е смисъла на ученето чрез правене по време на часовете по информационни технологии, защото теорията няма място в един такъв практически момент. Благодарим ти, понеже времето ни изключително бързо напредна и някак си се стопи. Не зная дали изкуственият интелект беше причина, но за мен нещо много бързо мина времето. Аз да се опитам аз тогава да споделя един екран, обаче с оговорката, че вие ще кажете къде да отворя. В момента аз поделям своя компютър. Така имам достъп до цялото Easy. Понякога в... Да. Така, да отворим един 8-ми клас, ако не възразявате. Добре, даже ето и селекцията, как можем бързо да направим информационни технологии, информатика, информационни технологии с марката Булвест. Това е учебника, нали, колеги? Какво искате да ви предоставя за коментар? Ами, тук мисля, че много добре се виждат, нали, всички работни файлове, които Добре, могат да бъдат достигнати. компютърна мрежа, добре. Добре, компютърни мрежи. Така, знаете, че този достъп вече е свободен, няма нужда от кодове, има нужда само да създадете свой профил клет ID. И тук в менюто, сега колегите автори да ме навигират, но в менюто си заслужава наистина да видите електронният учебник с ресурсите под формата на флип формат, електронно четивния учебник като PDF, за който стана въпрос. Тук ли са материалите, колеги, за учителя? Тук са за учителя, да, материалите. На практика тук може да Добре. се види годишно разпределение, книгата за учителя може да се види. В горните линкове ще помоля. Тук трябва да са и допълнителните тестове. Това са работните файлове към учебника, предполагам, за Към които ти учебника, говориш. да, това са всъщност, би трябвало това да са файловете, които са решенията. Тоест, Да, те се учебника. свалиха. Да. Да, това са, Да. нали, файловете с готово решените задачи и готовите файлове, всъщност решените файлове. Добре. Добре. Всъщност, ние качваме, нали, тук ще се качват всички неща, които сме подготвили за септември месец за учителите, за които говорихме.
В темите за учениците в най-долната си част, където са всички рубрики, всъщност там ще бъдат качени допълнителните предложения за различни софтуери Имаш или предвид линкове, в които могат. книгата за учителя, така ли? Не, в учебника, А, в който е учебника. достъпен Добре. за ученика. Да, там ще бъдат налични пък всички допълнителни неща, които сме подготвили, като препоръки и допълнителни начини за решаване на задачи. Добре. До тези ресурсни файлове ще има достъп и ученика, така ли да го разбирам? Да, точно така, да. Да. Добре, тук някаква страница бих отворила съвсем на посоки, тъй като не уточнихме, но аз се надявам, че каквото и да отворя, вие ще сте в ситуация. Да, бавно се отваря нещо в момента, Да, може би аз тъка влязох. някакви апдейти. Аз Да, влязох, успя ли да не се влезеш? отваря, да, но да покажем, че по страниците са закачени ресурсните файлове точно на мястото на задачата. Да, Отвори виждате. се. От Което? три ръце накрая, все пак ще успеем да отворим. Може би всички се борим за едно и също място и затова така бавно се получава. Изкуственият интелект е виновен. Изкуственият интелект е виновен. Да, тук в Добре. урока всъщност ще бъдат, нали, добавени допълнителни линкове към за това всичко, което говорих, нали? Тоест Да. тези ресурси ще бъдат достъпни през браузъра, който сте В Изи. отворили. В Изи. И това, което Да. казах, че посредством кода, който ще публикуваме на корицата на учебника, между другото, ето вече тук са се появили такива ресурси. Да. Чудесно, така че ще можем да покажем на учителите, както видяхте, уважаеми колеги, аз влязох през бутона меню на позиция електронен учебник, за да видим този флип формат с прикачените ресурсни файлове. Вие, разбира се, много бързо ще направите този достъп като специалисти и ще може да проверите файловете, но до тях ще има достъп вече и учениците посредством кодовете, за които споменах в началото. Ресурси, Да, място. да, ето тук вече са се появили ресурси, прикачен файл, пак да, ето още варианти, които са под формата на Указания в заснети съдбито. екрани, указания за използване. Добре, да, при мен вече се зареди наистина още прикачени файлове и така нататък. Ето само на тази страница, тези ресурси. Надявам се, че ще бъдат в полза на вашето обучение. Стига да има твърд Това. интернет. Ами не, ето, нещата се така зареди Да, се, може би. в училището Не. просто говоря, че не във всяка Да, класна да. стая учебна зала, нали, това са проблеми. И ако наистина интернета не е добър, тогава с архивираната папка с ресурсните файлове, Папка. колегите си ги сложат на дисковете. Те знаят. Това, което аз искам да кажа за тези, които за първи път ще използват или сега ще провокираме тяхното любопитство, нека да знаят, че всъщност, ако искате и вие сте специалистите, но всеки бутон означава нещо. Тук имаме някакъв външен ресурс, сигурно. Да, защото е връзка. Тук имаме папки, прикачени файлове, доколкото виждам. И има един специфичен знак, този с кавичките. Това, колеги, са задачи в нашото Изи с този знак. Обикновено, откривайки го, ще намерите задачи, или, които са предназначени за решаване по така най-различен начин. Тук е за съотнасяне доколкото. Да, това успях да демонстрирам вместо вас, уважаеми колеги, така че моля да получа повишение в дигиталната си компетентност. Прекрасно беше. Ами, да благодарим тогава на всички колеги. Аз наистина много се зарадвах, че приехте и че намерихме време да ви срещнем с тази аудитория. Бъдете по-често с нас, за да ни информирате за всички новости, които се случват. Те са ни изключително полезни и изцяло като една обща култура, която е необходима на всеки уважаващ себе си гражданин. Бъдете здрави, приятна вечер на вас, уважаеми колеги от Шумен и от Варна. Желая прекрасна вечер и отново се надявам да бъдем заедно. Много скоро. И на вас Всичко също. добро. Благодаря.